ЦСКА София и Левски не дочакаха за финал и ще играят помежду си в полуфиналите за Купата на България. Това три тегления жреби във вторник в столичния хотел Витоша. ЦСКА София ще бъде домакин в първата среща. И двата мача обаче ще бъдат играни на стадион Васил Левски, тъй като провеждането на среща между тези два отбора е разрешена само на националния стадион по нареждане на Българския футболен съюз. В другата полуфинална двойка ще бъдат Ботев Пловдив и Славия, като канарчата ще бъдат домакини в първия матч.